Чернодробната цироза започваме с лечението с медикаменти, които подкрепят чернодробната функция. Освен това даваме и редица белтъчни разтвори, тъй като в чернодробния метаболизъм на практика страда белтъчната синтеза. И когато тя започне да страда, тогава се появява ситния синдром или подуването на корема, отичат долните крайници, въобще нивото на белтъците в организма е много ниско, което налага адекватен прием на белтъчни разтвори. Същевременно се дават и отводняващи медикаменти, за да може пациента повече да уринира, за да може по този начин да намали обемът на тази течност в корема, както и в крайниците, където се събират. Други медикаменти, които също така често се използват, това са неселективни бета-блокери, медикаменти, които се използват за да ликвидират последиците от чернодробната цироза, свързани с разширени съдове по хранопровода. Разбира се, крайна степен, когато пациента вече е минал тази точка, от която няма връщане назад и когато черният дроб е декомпенсирал тотално и нищо не може да го възстанови, това е чернодробната трансплантация като последно средство за лечение.